днес ще ви покажа как да заредите системата за непрекъснато подаване на мастило за принтер Brother J5910. Първото, което трябва да направим, да извадим силиконовата тапичка. След това трябва да налеем мастило. С плавни движения наливаме мастило в резервоара някъде половината. Така, това е достатъчно за сега. Сега, за да направим обезвъздушаване, трябва да поставим силиконовата тапичка, след което ще ви трябва голяма спринцовка, с която ще направите обезвъздушаване. Първото, което трябва да направите, е да прокснете спринцовката и да издърпате въздуха. Ето така. След това поставяте спринцовката в различна дупка, правите и издърпвате рязко. Аналогично е зареждането и обезвъздушаването на другите цветове. Пак казвам, това отнема около 10 до 15 минути и е много лесно, както виждате. Изчаквате около 10 на секунди, за да може мастилото да постъпи в касетата в достатъчни количества. Както виждате, касетата вече е готова. След това изваждате спринцовката и наливате остатъка от мастилото. Така, това е всичко, което трябва да направите, за да заредите и обезвъздушите системата за непрекъснато подаване на мастило. Преди да започнете с инсталацията, трябва да поставите ето тези въздушни филтри. Тези въздушни филтри са с по-широка и по-тясна част. Филтърът се поставя от към по-широката част. Ето така. Целта, махате малките тапички, цветните, поставяте в големите и поставяте филтъра. Не е нужно да натискате филтъра така, че е със сила, просто трябва да е захванал. Сега вече можете да инсталирате системата за непрекъснато подаване на мастило на принтер Brother J5910.